Дерогацията се прекратява от 1 март, от 1 януари се прекратява износа. Подробността е, че трябва да видим как да разпишем текстовите, които касаят ревизията, която агенция Митници трябва да направи към 31 декември, за да установи какви вече преработени количества има в складовите наличности на Нефтохим и да се прецени за тези количества се даде право да бъдат изнесени, за да не задръстят определени деривати, трябва да им бъде дадено разрешение, за да не задръстят складовите на рафинерията.